Приятели, днес искам да ви покажа как се свързва и как работи сензор за температура на IMAX B6. Това е сензора, който се включва от лявата страна на зарядното. Как работи? Влизаме в основното меню на зарядно IMAX B6. Оттам откриваме подменю за определена температурата на спиране на заряда. В случая сме сочили 30 градуса, за да може да използваме в нашия тест собствената ни температура на тялото, като по този начин тестваме сензора. Излизаме от основното меню. Влизаме в меню липо батерии. Даваме липо баланс. Настроихме предварително 0,2 ампера, 7,4 волта, 2 клетки литиево-полимерна батерия. След като стартираме, IMAX прави своята проверка, след което открива, че това, което сме задали като стойност, отговаря на реалната стойност на батерията. Стартираме заряда. Влизаме в менюто на заряд, откъдето откриваме температурата моментната на датчика. Тук виждаме, че сме включили сензора и виждаме, че температурата на датчика в момента показва 29 градуса. Поставяме с пръста и гледаме как температурата почва да се покачва. 30 градуса, след което всеки момент трябва да спре. И ето, достигнати температура от 30 градуса, сензора тества IMAX B6, заряда беше спрян. Това беше, надявам се, че сме били полезни.